В клуба на СПК. Записахте ли там на Здраве! Кастифонтия? Кой сигнали? На Кастифонтия записахте ли? Аз. Здраве. Как аз? Не така. И как аз? Той, Еми ти. ти какво броиш? Уловата, капачките? Това? Ти да Така ли? се нямаше, питай с камбура какво правихме. Как сме? Какахме. То това не пречи ви сега, защото тази женица тук ти носи пиенето, лопатата, уреда търка заради тебе и ти после... Ще носи бе, кой ще прави? И ти после аз след най-голямата радост. Чакай бе, човек. А да има с мене някой да ми носи лопатата, да ми копае Не. сигналите? Сетка направо изгоряла този човек. Не, това не е човек. Абсолютно. Най-много сигнали ми не мога. Защото е водирате, човек, водирате. Това е го. Инди, ти що ли ми да подариш на мен, че майна лапна изплащани тъй? Ако без причина това е да... Ама мамо да има как ти от тото не трябва да удари аз за... Камбур, аз Ама точно играеш ли то? Кажи, дай да завъртим. Минус ли? Не. Не съм, до сега не съм снимал. Ако това наистина го даде за 3500 и ще дойда тук леко на гости и да го оставяме къде е такова. Делчо Порязов, Силно. отиваме при него. И там не дело. У нас няма ли да дойдете? У нас, кой ще дойдете на Дъбник? На път вие? И не чува пари. Няма майтап.